Профилираната езикова гимназия Екзарх Йосиф I в Ловеч ще посрещне своя празник на 7 април с ново крило към учебната сграда. Средата на март завърши строителството по реконструкцията и пристрояването му. Очаква се в средата на май новата част да бъде въведена в експлоатация, когато бъде издаден акт 16. Ремонтните дейности, които са на стойност над 1 милиони 400 хиляди лева, са осъществени с финансиране по програма на Министерството на образованието и науката. Класните стаи в новия учебен корпус ще са достатъчни за преминаване на едносменен режим на обучение. Приустроени са стария физкултурен салон, който беше, преустроен в две класни стаи, като там, нали, сме запазили някои от стените във вид такъв, какъвто беше в салона, за спомен. Крайна сметка, в този салон съм играл с физкултура. Също в салона сме направили в две класни стаи помещения за архив. След това са построени още 7 нови класни стаи, два на приземния или, нека да го кажем, първи етаж, два на две класни стаи на третия етаж и три класни стаи нови на втория етаж, общо 7. И тези 9, две стават 9. Освен това е направен кабинет по рисуване, който до сега беше в мъжкото общежитие, е оборудван на тази таванската част. И така, благодарение на мен, така, нали, подпокнато пространство ще бъде, нали, вече са съгласувани с пожарни и така нататък, бъдеще време преустроено за място за музикални дейности и за дейности на тези младежките дейности в училище. Идеята на това престрояване е да се запази духът на Американското девическо училище, основано в края на 19-ти и изградено в началото на 20 век, но и да придобие модерен вид на гимназия от 21 век. Езикова гимназия Ловеч, която скоро на 7 април ще бележи своя празник, запазва във времето няколко така традиции, бих казал 3. И първата традиция е да идват деца, които са мотивирани да учат, а не само да седят в Ловешката езикова гимназия. Второ, работят учителите, които са мотивирани да учат децата и знаят как да ги научат. И третата традиция е, че това всичко е възможно, ако има материална база, която да отговаря на това обучение, което искат да получат децата, техните родители и учителите. Сега с освобождаването на новите класни стаи ще имаме възможност на третия етаж на старото крило, което, нали, се учат основно подготвителен 8 клас, да изградим STEM център. До момента са направени разходи и от бюджета на гимназията на обща стойност над 60 000 лева за проектиране и непредвидени в проектната документация дейности. Ръководството на училището е поискало още 60 000 лева безлихвен заем от община Ловеч за подобряване на инфраструктурата около сградата и изграждане на нов портал на училището. Това е необходимо за безопасността, естетиката и функционалността на училищната среда. От общинската администрация информираха, че парите ще бъдат отпуснати.